Здравейте и добре дошли в The Boys Motoring и малко да се върнем към корените на канала, а именно бранда Porsche. Днес съм ви намерил Panamera GTS 2013 година, което е фейслифт на първото поколение и разполагаме с 4,8 литров атмосферен V8 с 430 конски сили и 530 Нм въртящ момент. Абсолютно наслаждение на всичките сензори, които може да има един автомобилен маняк. Както ме чухте в началото, колата е 2013 година, но конкретният екземпляр е само на 56 000 км. Тоест, изключително добре консервиран във времето и да, идва от Щатите. Но честно казано, конкретно тази кола аз не виждам абсолютно никакъв проблем с нея. И така галено я нарекох, че е чичо спек. Тоест, имате много хубав интериор, който е двутонен, светло бежево в ниската част и светло кафяло в горната част. Отвън е бордо към кафеникъв цвят и няма никакво затъмнение на стъклата, което, честно казано, адски много ме кефи и се чувствам като в едно премиум, луксозно и мега бързо място. Какво всъщност е GTS? Това е съкръщението на Gran Turismo Sport, което в света на Porsche няколко пъти съм обяснявал, защото сме показвали различни типове GTS, дори и наследника на тази кола, което всъщност е златната среда в цялата гама на дадения модел. Тоест при Panamera обикновено имате нормалната Panamera 4, която е 4x4, след това имате S, която е малко по-напомпаната версия, след това имате GTS и после са големите момчета, Turbo и Turbo S. Като обаче различното при GTS е, че, само един момент, да видя дали някой не ме застига, различното при GTS е, че той е с по-широка задна стъпка, също така е свален малко по-ниско, с окачването с 10 мм по-ниско. И тук вече ползвате големите спирачни апарати, които отиват към Turbo и Turbo S. Да, по-слабо е от Турбото и Turbo S, но за сметка на това при тези две горе споменати машини, там идеята е, нали, бруталната мощност под капака. Докато тук като цяло идеята е по-спортното усещане в лимузината, т.е. тя е направена с цел повратливост, шоферлък и доставяне на удоволствие. И честно казано, тези 430 конски сили са абсолютно предоволни. И като говорим за този прекрасен мотор, 4,8 литров атмосферен V8, той е съчетан с класиката при Porsche, PDK 7-степенно и удоволствието е феноменално от шофиране на този автомобил. Когато сме се закрутили, както сме в момента на широк скоростен път с 80 км в час, колата е изключително кротка, на 1100 оборота съм някъде. Много прилично безшумен и кутията е на седма предавка и много плавно се усеща изобщо като поведение на пътя. Друга визуална разлика, която има GTS спрямо по-ниските нива при Panamera е, че е с вече турбоброните, т.е. по-спортна броня, с по-големи отвори, за да може да диша този огромен звяр, който живее под капака. Също така фейслифт много лесно може да го разпознаете, отзад стоповете вече имат бяло в тях, не са изцяло червени. За Panamera първо поколение вече съм говорил като история в клипа с другата Panamera GTS, която бяхме правили доста отдавна в канала. Този мотор е невероятно удоволствие непрекъснато. Да, бях говорил за началото, но на практика това е Genesis. Това е първия спортен седан в историята на Porsche и е страшно богохулство към господата пюристи, които за тях само 911 съществува на този свят. Но с течение на времето тази кола почва да се приема по-добре от обществото. Дори си спомням, едно време всички я наричаха изключително грозна, натрапчива, с недобре оформена задница, която е грозна всъщност е думата. Но реално погледнато вече с годините, когато това малко по малко почва да се превръща в една класика, така почваш да свикваш, почва да ти става симпатична. Нали? Грозното пате започва да се превръща в един лебед в очите на автомобилния ентусиаст. А и честно казано, такъв екземпляр в
такова хубаво състояние в днешни дни доста трудно се забелязва. Обикновено, знаете, в България са някакви черно с черно, ако може да има и черни джанти, пък и тавана да е черен, пък и всичко да е черно и са много уморени. Екземплярите, които вече виждаме в България, са изключително уморени автомобили. Затова тази конкретна кола е наистина една глътка свеж въздух. И дори от към спек, от към оборудване, от към визия, много рядка комбинация за такава кола, която аз харесвам. Обичам редките комбинации. Салона е светъл с умопомрачително красив таван, който е от Алкантара. И просто е много, много хубава. И то ми личи, че съм изключително пристрастен. Аз съм изключителен фен на този бранд. За мен това е най-доброто, което Германия може да извади на автомобилната сцена. Машината е 4x4, като е rear wheel bias, т.е. основно задните колела бутат автомобила и когато компютъра и системите, които отговарят за всичко, което се случва с колата, решат, че има нужда да включи и предните колела, тогава си става абсолютно 4x4, но реално погледнато на магистрален път с някаква средна скорост за контура на круз контрол, колата ще бъде само назадно, но е много игрива. В момента се изкачваме по любимата ни планинска отсечка и пред мен има един автобус, който се движи с 20. А аз бързам, защото след малко ще си сипе такъв порой и няма нищо да може да усетим от тази кола, което ще бъде тотална срамота. Но все пак да видим дали ще имаме късмет. И ДБСА, пътя се разчисти и сега идва нашия момент. Времето се смърчка, така че бързаме сега да хванем завоите. Пускаме на Sport Plus, което втвърдява окачването, сваля колата додолу. Ностря скоростната кутия, държи я в обороти. И това е една истинска наслада за шофиране. Мотора пее, изцежда се изключително много. Гониме почти 7200 оборота на предавка. ПДК-то е изключително респонсивно. И път е ремонтиран. Какъв кеф просто. О, как прелива от завой в завой. Въпреки, че е много тежка. Над 2 тона е. Абсолютно удоволствие за вола на този автомобил. Тази атмосферка, това изцеждане на предавките, тази бързина на ПДК-то, това преливане от завой в завой. Изключително удоволствие. Въртящия момент се включва някъде над 3000 оборота на пълна сила. Спирачките са феноменални, въпреки че не са карбонови. Умопомрачителна кола. Искам я. О, Боже, искам я. И гърбата са от кавици, след малко ще ни запраска здрав порой, но с бързата част горе-долу приключихме, само идва любимия ми завой, но догонихме и трафика, което е стига му толкова. Страшна кола, феноменално е това. Тези немци, този Ханс, този Петър, този Грубер правят ебаси машините. Шапка им свалям. Няма, мама им свалям. Сега, след като съм им свалил шапка, наближава един от по-любимите ми завои, да видим как ще изхвърли задницата навън. Изключили сме ESP-то, още сме на Sport Plus, колата е втвърдена. Често казано, ESP-то им чувство, че изобщо не беше изключено. Веднага усетих някаква намеса и не можа да направи това, което исках. И сега вече да закрутиме малко, изключваме от Sport Plus. Веднага умеква, веднага оттихва. Спортната изпускателна генерация в момента е включена, така че може да си доставяш удоволствието от шумовете на тази кола, докато не ти изпадат бъбреците от окачването, което е страхотно. И като казвам бъбреците, не ме разбирайте погрешно, колата не друса. Окачването е
твърдо, но не е неприятно твърдо. Просто е спортно и дава една сигурност в завоите. Нямате боди рол на колата, т.е. тя не се накланя наляво надясно, докато я преливаш от завой в завой. Така че шасито е изключително уточнено и разликата в твърдината не е чак толкова голяма от нормалния режим Спорт и Спорт Плюс. Но се усеща, когато сте на Спорт Плюс, че колата е много нивелирана в завоите, което, както казах, придава допълнителна стабилност и малко повече увереност в ездача, който съм аз и съм супер късметлива в случая. Нещо друго, което много ми допада в този автомобил е, че той все още се усеща аналогов. Не се усеща толкова намесен с електроника, въпреки че е интелигентен, въпреки че е бъкан до козирката с технологии, но те вече са доста стари. Тоест от преди едно десетилетие технологиите са в тази кола. Но тя се усеща наистина като аналогов спортен автомобил, което лично на мене ми е за предпочитано, отколкото модерните автомобили, които те връщат в лента, които се намесват, когато искаш нещо да направиш, които имат soft limiter. Това може да си го форсираш на едно място. Волана е тежък, което допринася за спортното усещане на автомобила, но не е прекалено тежък, че да е досадно това нещо. ПДК-то е малко по-стара генерация, 7-степенно, а не от модерните 8-степенни ПДК-та. Но за сметка на това върши феноменална работа. Смените са бързи, резки и дори когато я караш на пълна пара, те удря и те изкарва и те изхвърля напред, което е уникално. От към шумоизолация нещата са много прилични. Даже четох специално, за да се подготвя за това видео, че отпред при мотора има едни тръбички, които излизат от смукателните колектори и по някакъв начин влизат до известна степен чисто акустично в купето, за да може да ти допридава звуци и усещания от шофирането на тази кола, което е супер готино. Не са изкуственяци, които излизат от колоните. Звука е естествен, звука е на атмосферен Велсмак, който е 4,8 литра. Гигант 321, павета. Чудесно, стегнато. Не може да я бутнеш тази кола просто. Наистина, господата германец са направили едно произведение на изкуството, което в днешни дни може да го вземеш за едни доста сносни пари. Тази ще се продава. В момента, в който обработа видеото, вече ще е излезнала в обява и е нещо от порядъка на около 70 000 лева, което за такъв стегнат автомобил на 56 000 км с този красив спек, с цялото си присъствие, за мен са смешни пари. Това нещо на времето си е струвало труба, крак, бъбреци и едно сърце, най-вероятно. Ако имате вкус, ако имате страст към малко по-старите автомобили, това скоро ще си стане класика официално в Porsche. Абсолютно с две ръце я препоръчвам и дори ме е яд, че не мога да я взема аз. Определено ме е яд. Дори с бруталния разход, който виждам в момента от 21 литра на 100, мисля, че си струва удоволствието, което се изпитва от тази кола. От към интериор нещата са наистина много красиви. Имаме тази по-тъмната кожа, която отгоре, с обшити врати, обшито табло. Имате си часовника, това си е с спорт хронопакет. Вече ви казах за чудесния таван, който е в светлата алкантара, която се връзва пък с долната част на интериора. Седалките са спортни, с много настройки да си я нагласите, както на вас да ви е удобно, с интегрирани подглавници, с гербове в тях. И една, пак се връщам на този израз, глътка свеж въздух за мен. Може би от много отдавна не бях карал по-модерна кола, която няма мултифункционален волан. Пред вас има просто едно кормило с две пера отзад и едни лампички вътре, които ви казват на кой режим се намирате в момента. Тоест, като е хакната на Sport Plus и на едната спица на волана се изписва Sport Plus, за да не се объркаш къде се намираш. Мултимедията е морално устаряла вече, но срещу една прилично дебела сума, нещо от порядъка на около 4000 лева, отивате в Porsche и си взимате модернизираната PCM система, която е за Porsche Classic и тя вече се интегрира на Apple CarPlay, така че това е единственото нещо, което си струва да метнете в тази кола. Дори не ме дразни, че не е със затъмнени стъкла, като аквариум. Напротив,
точно на този спек, за малко щяха да ме ударят отзад, защото някой спи докато кара. Хепи! Вашите доставчици са с книжки от зрънчо, честно казано. Както и да е, опазихме. Да се върна. С този PCM, като си го сложите повече, няма какво да добавите в тази кола, според мен. Спека е умопомрачителен. Централната конзола е висока и се влива в таблото и е с многото копчети, за което се помни тази кола. Доколкото ми е известно сега, не знам това дали е истински факт, но съм го чувал от няколко места вече, че всъщност тази централна конзола е направена да наподобява едно време имаше едни ултратурбогазарски телефони Vertu. И наистина, като се загледаш, много прилича на нея. Копчелъците са много, но според мен бързо се свиква. И най-хубавото, има много добър климатик, имате подгрев на седалките, има охлаждане на седалките. Не виждам какво друго ми трябва. Има сляпа зона в огледалата. Повече системи. Благодаря, аз съм до тук. Отново се връщаме на околовръстното. Вливането става мигновенно. Този осмак дърпа много яко, честно казано. Фантазия. Абсолютна фантазия. Значи това сигурно ще издумкам 2-3 резервоара до морето. Не, всъщност няма, защото вече сме с средна скорост и няма как да стане, за съжаление. Но съвсем спокойно мога да си го представя как, ако речем сме в Германия, без рестрикции на скоростта, това ще е феноменална машина на дълъг път. Просто е много съм очарован от тази кола. Миналия път карахме една класика от BMW, днес караме една бъдеща класика от Porsche, според мен. Това със сигурност ще бъде класика. В този спек просто е страшно добра кола. И сега отиваме, естествено, на класическия вече за нас Launch Control. Тази кола е с Launch Control и да видим какво ще да прави. И сме почти готови за старт. Слагаме колата в Sport Plus, изключваме ESP-то, задържаме бутона за ESP-то, спирачката додолу, газ. В смисъл не, карал съм и по-бързи коли на Launch Control, но просто това е грубо. Това е... Давай! Давай! Брутална е. Загубих думи. Аз плямпам непрекъснато, но определено загубих думи тук. Груба кола е. С този Launch Control, боже, направо. С този Launch Control, реално погледнато по книга, гледаме от 0 до 100 за 4 секунди, което е доста внушително за такава голяма и тежка кола. И то за нетурбиниран мотор. Просто е бруталистика от всякъде. Металика с Motorhead под капака и не знам, просто не знам какво сравнение да направя. Това е земя къла, това лънч. Като заключителни думи, колата е много хубава. Най-вероятно няма да се гледа от много хора, но често казано ми е се тая, защото имах възможността да прекарам един ден с нея. Никога не бях влизал в първо поколение Panamera, само съм чел, гледал съм ревюта, естествено, нали, от Великата тройка, когато сравняваха Turbo S варианта с Maserati Quattroporte, GTS и с Aston Martin Rapid. Където ходеха там в един бизнес център да си правят ластици. И на тримата не им харесваше. Но и тримата казаха и се питаха един друг, подаде ли и газ. И сега разбирам какво имат предвид с това, защото това е животно. Въпреки че не е турбото и турбо еса, тази кола е пълно животно. Благодаря, че гледахте и до следващия път. Чао!